Е, той като камал, леко кръвичете за сухожилия. 10 лева струва, човече. И не знам, защото аз се спим на вънка, лакото, да се пази. Това е за защита. Да. Това не може така да си... Това е на руски. Да, вече не. Своих ми е бръснай на тази страна, да пише на шелата. Е, това се купува от това, да. Това реално, това пренути е по-такова. Вярваш моите думи, правиш като кажа аз. Искаш да ти говоря нещо, за да чуеш моя глас. Вече аз говоря, говоря аз за нас. Ти изпуши, мила моя, фърля мята е като фас. Що правя така причината, ако от те попитат? Кажи ти, щото дявола с мене, мила, скита. На руския ми тато смешно се изкита. Руския май ще го напита. Дай ти. Родан версе и девета, в края на златната епопея. Дали ще доживя версе ти пет, имам съмнения. Не давам задна пред фото и да съм изставен. Да кача на пъргавата, плана бата винаги е направен. За приятелите съм упора, гръб за враговете. Съм табелката, диен на земният им път. Изпращам ги да летят. Аз ще довижда на народния. Така е? Да. Зад гърба ми куки вдигам пак адреналина. Ето тук го бия, брат. Зад гърба ми куки вдигам пак адреналина. Вътре в мене кокаина. Пролет, лято, есен, зима. Аз не мога без тебе, мила, къде си ти? Искаше пари, направих ги. Давай, звъни. Thank you.
по хехене играра. Да избършаме. Why I like this guy? Oh yes. Abunda. Деми. Thank you.
Again, I go, then I get on. I'm a million, I'm a billion.